Здравейте, казвам се Захари Дамянов, абсолютен стоен шампион карате киокушин, четвърти дан. Роден съм 1985 година, 5 ноември, зория Скорпион. Започнах да тренирам 1996 година, заедно с моя брат. Имам по-голям брат и когато бяхме деца, двамата започнахме заедно да тренираме карате киокушин. Тогава бяха модерни филмите на Джеки Чан и като двама братя с малка разлика в годините, имаме година и 3 месеца разлика, често се сбивахме и така нашите родители решиха да ни запишат на някакъв боен спорт и може би те избраха този спорт карате киокушин. Не е причината да започнем да тренираме карате заради улицата или проблеми на улицата. Просто, не знам, може би това е добър спорт за момчета, за деца. И може би това е причината, поради която нашите родители избраха този спорт. Не сме имали проблеми по улиците и като деца. Не, моите родители винаги са ме подкрепали, са ме насърчавали да продължавам и да бъда отдаден и редовен по време на тренировки. Даже имаше един период, когато с брат ми все още тренирахме заедно. Бяхме, може би, 12-13 годишни и така бяхме малко се отдръпнали от карате, бяхме решили малко да спрем с карате. Но тогава моят баща просто... Той ме така направи, че да не се откажем, да продължаваме да тренираме, за което съм благодарен сега. Аз съм тренирал само в един клуб и при един сенсей. Имал съм само един учител. Още от самото ми начало, 1996 година, започнах тренирам при Емил Костов и до последното съзнание, докато бях създател, съм тренирал при него. Ами, мисля, че в какъвто и да е спорт и направление от живота, трябва да има човек, който да бъде пример за подражание. Така че твой учител трябва да може да те научи на нещо първо и да бъде пример да може да следваш неговите стъпки. А, 96-та. 2000-та година, още като юноша, младша възраст, 14 годишен съм бил, тогава ми беше моето първо състезание и естествено приключи с загуба първата среща. Следващото състезание, няколко месеца по-късно, отново се явих на състезание и това беше първото спечелено първо място. 2000-та година. Значи, когато станах стоен шампион 2015 година, тази същата година за мен не беше толкова добра като резултати на състезание. Не е добра, понеже на европейското преди световното станах втори, не успях да стана шампион. Преди това на отворения шампионат на Америка пак бях станал втори. Имаше отборно световно първенство по континенти. Там загубих моята втора среща и не се чувствах така уверен в това, че това е моята година. Тренировките като цяло не са били някакви по-различни от досегашните подготовки за състезание. След като вече съм ставал няколко пъти преди това европейски шампион, шампион на Америка, няколко турнира в Япония съм участвал. Съм познат на повече състезатели и моят тренер постоянно ми повтаряше, че трябва да направим нещо различно в играта, за да може да изненадаме противниците, да не са подготвени за това, което нормално е да са гледали, да са разучавали. И не знам, може би направихме някакви леки промени по играта. Опитвах повече движения и по-разнообразни техники.
Но като цяло подготовката протичаше по един същ начин като за всяко състезание. През времето, когато не е имало състезание, аз не съм спирал с тренировките. Продължавах постоянно да тренирам, естествено малко на по-слабо ниво, но постоянно, без да спирам. И може би последните, за световното, последните 2-3 месеца дигнахме малко натоварването по време на тренировки и явно е била печелищата комбинация. Може би полуфинала и финала, понеже напрежението в този момент на турнира, вече на края на турнира е най-голямо и остават само класни състезатели. На полуфинала я играх с Дармен Садвокасо, Русия, който е доста известен и титулен състезател. Но за моя късмет успях да приключа срещата с Ипон преди края на редовното време. И може би това беше, оказа се, лесна среща, но не съм очаквал да бъде така. И на финала се изправих срещу француза на Джема Белходжа, с който преди това съм се срещал 4-5 пъти и съм го побеждавал постоянно. Но това някакси ме караше не да се успокоявам, ами напротив да се концентрирам още повече. Защото знаех, че знам, че в нито един момент не трябва да се подценява противника. Напротив, винаги трябва да излезеш концентриран на 100% и да излезеш със самочувствие, но не и да подценяваш противника си. Емоцията, когато разбрах, че съм световен шампион, не може да се опише с думи. Това е чувство, което просто трябва да се изживее, за да се разбере какво изпитва един състезател, когато разбере, че е победител на турнир от такъв ранг. Даже мога да кажа, че за мен е като по-малък. Аз съм гледал срещи в интернет, много боеве, състезания, световни първенства и никога не съм си представил, че първо един ден мога да играя на такъв турнир, а пък камо ли да съм сред 11-те, както са сега, 11-те победителя в турнир такъв ранг. За мен това е просто... Не мога да опиша емоцията и чувство с думи. Аз съм, както казах, живея във Варна. Ние първо кацахме от Япония, кацахме първо в София. Там имаше няколко човек, които не посрещнаха. Но голямото посрещане беше на летището във Варна. Когато взехме багажа, излязахме на летището. Може би цялото фойе беше пълно с хора, дошли да ме посрещнат, да ме поздравят за победата. Цялата зала, в която тренирах тогава, беше на летището и още много познати, мои близки познати и даже и хора, които просто се интересуват от карате. Това, което правят двамата, Шихан Камов и Трутнев, Шихан Трутнев, опитват се, както казах преди малко, те се опитват да съберат целия кьокушин в едно, както е било по времето на Муста Цуяма. И това е нещо, не знам, те го правят от сърце. Те не го правят за нещо друго, просто от любов, мога да кажа, от любов към карате. И целта е да се върне да Кьокушин да бъде пак най-популярният и най-твърдият стил, боен стил в целия свят. А не защото така, както е в момента разделение на много организации, всяка организация си работи за себе си, за популяризиране на себе си, така Кьокушин особа. Целта на Шихан Камов е и на Шихан Трутнев е да направят един Кьокушин.